Звук на двутактови двигатели и облаци от дим превзеха Велико Търново. Десетки трабанчета пърпориха по улиците на града, за да се включат в поредното издание на най-големия трабант фест в България. И тази година участие взеха екземпляри от други държави, но най-интересни се оказаха българските. Полицейският трабант, единствен в страната, идва за първи път във Велико Търново, а Вълчо Стаменски е сред организаторите на Трабант Фест в Тетевен. Двутактовата му кола е единствената в България, която се движи на газ. Значи много малко коли останаха в България. И гледаме каквото може да се съхрани, да се запази. Затова реставрираме, спасяваме просто колите, ги спасяваме. Удоволствие да имаш трабант и да караш трабант. И тази годишното издание не беше пропуснато от баба Марийка, която наскоро се разделила с трабанта си. Продала го на жена от Сливен, която обещава, че всяка година ще идва за Трабант феста. Той е създаден да ходи по пътища на Бойко Борисов, да навива километри, не може да седи. И пуснах една обява, всички се обаждат, обаче искат да го ползват за селскостопански работи. Аз не искам така. Тя е единствената, която се обади, каза, имах ми трабант, обожавам тази марка, аз ще го взема. В София вече могат да бъдат спокойни за снегопочистването в столицата, защото високопроходим трабант редовно може да бъде видян с пуснато гребло. Уникалната машина е собственост на Спас Денев, който е фен на немските возила от много години. В моя различното е, че първо е 4x4, второ е 4 тактов и това, че има гребло, е просто едно допълнение за зимата да върши работа, не само за атракция. Погледите привличаше и трабанче, което по-скоро приличаше на Порше. Собственикът му твърди, че не помни колко пари е вложил за реконструкцията, но със сигурност трябвало да похарчи още основно за интериора. Определено предизвиква интерес, когато се движа с него по пътищата. Много често съм аспирали даже, когато съм на бензиностанция, да се снимат с него. Собствениците на трабанчета бяха категорични, че няма да спестят сили и средства, за да запазят в изправност любимите си автомобили.